Мъж, който казва на една жена да си знае мястото, се опита да доминира над нея, като проявява злоба, гняв, агресия. Истината е, че той е едно травмирано дете, което в отношенията със своята майка не чувства своята ценност, защото майката не е на мястото си. Той не може да прояви своята агресия и гняв към майка си, затова ги потиска. И когато порасне, той проявява тази злоба и агресия към всички останали жени. И най-вече към тази, която е с него. От друга страна, една жена попада в такава ситуация и привлича подобен партньор, когато е имала такова преживяване в детството си с някой от своите родители. Тя има нуждата да преживява това отново и отново. Така двамата партньори не се срещат случайно. Те се срещат, за да могат взаимно да поддържат тези вътрешни процеси в тях. Има изход, разбира се, от тази ситуация. Първото нещо е да осъзнаем с кого и как сме преживяли вече това преди. Второто, да работим с това чувство